еднакви и достойни заплати за всички медицински специалисти и почасово заплащане на нощния труд, поискаха на мирен протест над 100 медицински сестри в Стара Загора. Те се събраха в центъра на града, за да изразят недоволството си от възнагражденията, които получават. Ние сме от Дом за медико-социални грижи за деца. Децата наистина имат нужда от нашето полагане на грижи и мислим, че трябва да има по-достойно заплащане. Медицинските специалисти настояват още болниците да не са търговски дружества. Защото всичко се обърна на търговия. Нали виждате какво става? Всички рано или късно ще бъдем пациенти или сме били пациенти. Не бива да има търговия със здравето. Не е добре за пациентите, не е добре и за нас. Солидарен с исканията на протестиращите е Радостин Илиев, който преди години е работил като медицинска сестра в Лос-Анджелис и е получавал по 35 долара на час. Жена ми е медицинска сестра и знам какво е да вземаш 600-700 лева. И това е срам и позор. Срам и позор, защото живота на хората е в твоите ръце. Полицаите постигнаха своето. Учителите постигнаха своето. Много е важно да имаме добра полиция, много важно е да имаме добри учители, които възпитават децата ни. Но е много важно да имаме едни хора, които да се грижат за нашето здраве и да не ги унижаваме. Възрастта на медицинските специалисти все повече се увеличава. Има и недостиг на работна ръка. За да бъде привлекателна професията за младите хора, трябва да има адекватно заплащане на труда, споделят още протестиращите.